Европейският съюз следи внимателно ситуацията в Близкият изток, а както вече ви показахме и в ефира на канал 3, още вчера тук в Страсбург европейските депутати почетоха и с минута мълчание жертвите на ракетния удар, при който беше ударен граждански самолет от Украина край Техеран. Имаше, знаете, стотици загинали. Всъщност днес евродепутатите и по-задълбочено обсъждат напрежението между Иран и Съединените американски щати и съответно ще предложат решение на ситуацията, както и общата позиция на Европейския парламент, вероятно с резолюция. За това сред тях на обсъждането, което тече в момента, е и Мишел Барние, а по-рано той беше тук заедно с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, като двамата запознаха евродепутатите с друга актуална тема, съвсем наскоро наближаващия Брекзит, напускането на Великобритания на Европейския съюз. Съответно, двамата бяха тук, за да говорят пред евродепутатите заради притеснението, изразено от страна на Европейският парламент, че всъщност не са гарантирани на 100% защитата на правата на европейските граждани, на които ще се намират на острова след напускането, и съответно какви мерки могат да се вземат по това отношение. А какво каза пред евродепутатите Урсула фон дер Лайен, вижте сега. Да защитим правата на европейските граждани е наш основен приоритет. Мишел Барние работи много, за да може да гарантира това и след Брекзит. Работи за имплементиране на нашите условия за живот на европейците на острова след раздялата. Ще гарантираме правото на спокоен живот, придвижване и няма да има дискриминация. Трябва да гарантираме и финансова независимост на европейците там. Ще направим същото и за британците сред нас. Иначе зелената сделка или зеления пакт, който също е в нейния ред на тази сесия на депутатите в Страсбург, първата за 2020 година, беше в фокуса и на изказванията на народните представители на различни партии. Пред камерата на канал 3 Андрей Новаков от ГЕРБ НП и Петър Витанов от БСП ПЕС заявиха, че ще работят за развиване на екополитиките на Европейския съюз, но и в полза на България, включително те не са склонни на бюджет за следващите 7 години на общността, който би планирал пари, които са предвидени за кохезионните политики, да прелеят към реформите, които се търсят в екосектора. Вижте още от двамата. Аз съм съгласен, че това е амбициозна, доста амбициозен план, който обаче трябва да има собствено финансиране. Ако е толкова важен, значи трябва да му осигурим финансиране. Аз няма да приема план, в който задължително се вземат средства, например от кохезионния фонд или от социалния, или от фонда за регионално развитие и се прехвърлят в изпълнение на зелената сделка. Акцента ще бъде новия зелен курс и това ще бъде, може би, фокуса на Европейския съюз през следващото не само многогодишна финансова рамка, а през следващото десетилетие, 2-3 десетилетия. Не се знае част от тези средства, които предвиждат борба с климатичните особености, дали няма да се вземат от, а те ще се вземат, от кохезионните пари, което създава проблем пред региони като Видин, като Враца. А иначе, както споменах и по-рано, очаква се утре Европейският парламент в Страсбург да излезе с обща резолюция за рисковете пред гражданите на общността в Великобритания след Брекзит и също така за зеления пакт, който предстои да се обсъжда много широко до месец март. Ние също ще проследим всички тези теми.